Така ли да го направим? Like old times? Maybe. Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал, който днес празнува 5 години. 5 години! Кога мина това време? What the fuck? 2021 беше толкова скоро, толкова далече. Както и да е, реших да се върна малко назад и да ви разкажа как стигнахме до тук и защо правя нещата, които правя. Така, малко бекстори. Преди 136 години, в далечната 2003 година, съм се родил аз. И от тогава света е малко по-хубаво място. Или пък не. Още откакто се помня съм бил креативен и винаги съм се опитвал да привличам вниманието към себе си. Рисувал съм, пял съм и съм танцувал, писал съм стихотворения и песни, сглобявал съм конструктори. Като цяло детството ми мина доста безгрижно. С много игри и пътувания и в добро здраве. В основното училище всички се разбирахме и нямахме особено много проблеми. Бяхме задружен клас и всички се харесвахме. Чувствах се в безопасност и имах свободата да изразявам себе си чрез писане, рисуване, пеене и правене на макети. Макети! Ето тук започна първата ми любов към това да създавам неща. Дали за училищен проект или за себе си, за някой хелоуинско парти или за някой приятел. Обожавах да строя неща. Сигурно затова толкова много харесвам Лего. Това да създавам някак си ми даде посоката в живота ми от тук нататък. Нещо като копинг механизъм и начин да избягам от реалността. Като бях в 5-ти клас се разведоха родителите ми, което беше много изненадващо за мен, защото за първи път ми дойде концепцията, че хората могат да се разделят. И от тогава ми е много трудно да формирам нови връзки. Това, че бях с разведени родители, реално не ми се отрази до завършване на основното, защото, както казах, имах много и добри приятели и се чувствах като част от общност. Всичко това приключи като влязох в гимназията. Същата, в която е учил баща ми, защото исках да съм като него. Още от първия ден на 8-ми клас се затворих в себе си и се изолирах от останалите. Бях горе-долу добър ученик, освен по математика, какъвто беше и профилът ми. Беше ми тъпо, че вече няма почти никакви креативни предмети. А там, където се опитвах да съм креативен, учителите ме смачкваха. В края на 8-ми клас успях да формирам едно приятелство, което поддържам и до днес. Та времето си минаваше. Няколко пъти разбито сърце, много екзистенциални кризи, написани философски текстове. Горе-долу в 11 и 12 клас започнах да се завръщам към себе си и да се опитвам да творя нещо. В 11 клас написах пиеса, която всички много харесаха и си казах, че това може да е моето нещо. Писането и измисленето на истории. Докато не дойде една историческа есен на 2019 година. Бях на 16 и за първи път си пуснах сериал Breaking Bad. Беше най-великото нещо, което съм гледал някога. И все още е. От актьорската игра, сюжета, интригите, хумора, самия начин на заснемане, всичко толкова много ми допадна, че тогава си казах, искам да се занимавам с това. Разбира се, не беше толкова лесно и минаха още няколко години преди реално да се престраша. След като завърших 12 клас имах най-хубавото лято в живота си. Отидох на първото си море с приятели. За първи път отидох на концерт на любимите си изпълнители. Направих много спомени и започнах този YouTube канал. Първо бяха видеа без сценарий, от сегашна гледна точка доста тъпи. Но именно началото, от което имах нужда. На есен влязох в академия за създаване на видеоигри. Не е съвсем моето нещо, но реално най-близките ми приятели в момента са точно там. След като се съветвах с колегите от академията и с родителите си, реших да запиша все пак и висше образование с кино и телевизия. Точно това, което исках. В началото задачите ми се струваха малко базови, но сега виждам, че са ми помогнали да изградя стила, който имам. Запознах се с много готини хора, пътувахме на различни места и най-накрая миналата година режисирах първите си игрални филми в университета. Със сигурност още нямам самочувствието, което искам, но усещам, че вече съм направил първата крачка. Даже към момента на това видео снимам още един късометражен филм и дописвам сценария си за дипломен филм, който много се надявам да е в кината още тази година. И така, това накратко е моята история, която продължава да се пише. И, както се казва, до нови срещи, скъпи приятели! Ебем ти късмета, вече да пиеш не е офер. Здрав дух, здраво тяло.
Въпросът е дали след 5 години ще остана цяло. Не си правим сметка какво ще става след това. Просто преизпълняваме и тази петилетка. Здрав дух, здраво тяло, но той ще гарантира, че след 5 години ще остана цяло. Не си правим сметка какво ще става след това. Просто преизпълняваме и тази петилетка. Не мога да повярвам, че са минали 5 години. What the fuck? Следващите 5. Очаквайте големи неща. Ха-ха-ха-ха.